Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Μου στέλνω 1, 2 και 3 και 4 φίλια που φτάνουν στο λιμάνι 1 και 2 και 3 και 4 πουλιά. Вие гледате Ничия земя. Там, където бебетата се търгуват като топъл хляб, а цената зависи от това дали е черно или бяло. Противно на всички полицейски схващания за пресечени канали и на всички човешки разбирания за продажба на собствени деца, ще направим разкритие за това как каналите за трафик от България към Атина работят с главозамайваща търговска страст. И печалбите са впечатляващо потресаващи. Тръгнахме по следите на каналджиите. Разкрихме къде са болниците и квартирите с майките, кои са организаторите, с които се договарят сделките, и как се пазарят за цената на новородените. Това е едно разследване, което ще освети лицата на жените, които продават, лицата на трафикантите и лицето на един пряк свидетел, който е част от схемите. От първо лице. Да ни кажеш първо как се казваш? Казвам се Пламен Владимиров Димитров. От България съм от Бургас, ама от доста време съм тук в Гърция. Какво работиш? Как попадна в схемите за търговия с бебета? Госпожо, аз на 13 декември 2013 дах от затвора. Къде ли не, в какви институции ходих в България, нищо, никаква помощ. 2013 си излязъл от затвора в България? Да. След колко години престой? Последния път 9 години лежах. 9 години? Да. Издадох да се променя, обаче държавата не ми дава тази възможност да се променя. Se промените долу в Гърция, ще се работа да работя. Срещнахме се с Пламен след неколкократна промяна на мястото, където да се видим. По обективни причини и ние, и той предпочитахме да се запознаем на оживен булевард. По-късно ще се окаже, че това е правилно решение, защото той определено има от кого да се страхува и сериозни причини да не се доверява на всеки. Освен това се оказа, че в района, където живее, има не само бременни, които чакат да продадат децата си, но и назначени хора да ги пазят. Пламен не вярваше, че ще отидем на срещата с него, защото вече няколко пъти е търсил властите, за да разкаже, и те не се отнесли сериозно към това. Един ден ми се обади един познат тук на Хлакидики. Дойдох при него да видя. Видях едно момче, с което съм лежал в затвора. Иван Енчев Кулов, точно, Тосто Миречев. И жена беше родила там. И този човек, с който бяха дошли Йордан от Камено, Герджика, прякора на Герджика. Герджика е каналджия от Камено? Да. И ми каза, Пламене, ще ви оставя 2-3 дни да ги гледаш, да отида да оправя документите на детето и да му отпред от България. И аз му казах, добре, нека стъпи ме. Кой да гледаш? Жените? Да, жената и мъже. Те заедно са дошли да продадат бебето? Да, и ги остави с место при мен да ги гледам. Те не са самите, не знаят език, не знаят нищо. И той не събра никога повече. И докато седяха при мен, аз разбирам, че те се раждат 2 деца, 2 близначета. Тя като е била бременна, пада и се удира по стомаха някъде на стъпалата. Едното дете не се ражда с увреждане на главата. Главата нещо не беше добре и едното дете го продават, а това остава не мога, защото болничко няма кой да го купи. И една вечера, така, не спях. Аз в едната стая спя, те спят в другата стая и ги чувам като се ходят, нали? И той на жена си, ще го взема той бебе, ще го закарам тук у гората, у маслините някъде, ще го убия, ще го оставя да тръгваме. Да се махаме като тук да бягаме или ако искаш да го облечем на мокри дрехите, да мога на син да умре. И аз така ставах в стаята и към Реджеп, докато тук се пременя в моята къща, в моята квартира, докато живееш в мен такова нещо, не искам да чувам повече. Той е искал да убие собственото си бебе, за да не разкрият, че едното е продадено, другото е. Да, да могат да се преведат в България. Да могат да се преведат в България. Да. Аз викам, по-добре го стоя при някой църква или при някои хора и заминае. Какво мислиш, може ли да са убили детето? Той тук искаш да го убил, господа, сгъбя вече. Аз съм сигурен 100%, че се го убили. Здравите бебета се продават, тия, които са недъгави, се убиват. Кой иска по-болно бебе? От вътрешността на мръсните канали под Солун, Лариса и Атина замириса на още по-брутални български фекалии. А именно,
Организаторите на трафика сами оплождат десетки жени, за да има с какво да търгуват. Превърнали са бебетата в стока, както ще стане ясно по-късно от записи на договорки, с които разполагаме. А себе си и собствените си квартири са преобразили в фабрики за деца. И още по-страшното – бракуваните, както наричат болните бебета и както чухме, се убиват, защото не могат да се продадат. Мина 4-5 месеца и Герджика дойде с една Йордана от Стралджа, град Стралджа, Бургаско. Йорданка беше бременна. Родила в Полигерово, тук едно градче, не знам дали го знаете Полигерово къде е. Едно градче, малка болница, малък град. Роди там и му се обадиха от тази, звъня на хора и му се обадиха от тази нас да кара бебето. И той като пламеня, зато и дето гледа тия хора, ще взема с мене, ще давика някой лев. Ще дойда с тебе, аз без нямах работа тогава. И отидохме с него в Атина, при един Киро. Киро се казва човека, от таето се. Един Мерцедес имал. Киро взе това дете, качихме го в Мерцедес, да го закарахме в една църква, пред един поп. И аз държава бебето ми, една жена от мен, взе детето, силно го и замина. Не я знам коя, не я познавам, нищо не знам. Гъркиня? Да. Не знам дали беше и гъркиня, жена. Сега предполагам, че е гъркиня, няма кой да дойде. Нещо каза ли ти? Не, нищо дума не ми бели. И аз се върнах обратно отидох към колата, се превляхме голя квартирата. И после вечерта дойде този Киро, извикато е Йордан и Герджика на нас седнаха всички. Аз ги гледам отстрани, да го стая. И изкара 12 000 евро. И плати на Йордан плати 3500, взе 102 000 евро, дед би продал, дойде първи даде на Герджика. Толкова ли струваше това бебе? 12 000 евро? Да. И превляхме се в Солон тук. Герджика ми даде на мен 100 евро. И 50 евро да ми връща мои пари, дед ми дал на земя, 150 евро ми даде и се замина за България. От Солун отиваме в Атина, за да търсим адресите с жените, които по-късно предоставихме на антимафиотите. Опитваме да потвърдим и кой къде е в схемата, кои са набирачите, преводачите, шофьорите и хората, които се свързват с купувачи, гръцки адвокати и нотариуси. Това е ъгъла, където живее Киро. Ето му колата. Му колата е Мерцедес. Тя на неговите имена се води колата. Това е входа, в който живее Киро. Ето тук долу, това е прозорец. За неговите квартири. На този адрес има жени. Да. Нашето ще било април месец 2015 година. Аз си бях тук да се правя татуировки в Солун. Всички момчета ма знаят, татуи съм. И ми се обажда план, нека ще мога да дойдеш до Атина. И викам, що бе? И вика, ще те спъш, ще дам работа да изкараш хубави пари. Викам, добре, ще дойда. И той купих един билет тук на автобуса, 39 евро беше 40 евро, качи се, отивам в Атина. Къде дойде? Вика Атики в квартала. Вика, знаеш ли къде е? Не знам го. Той отидох в Атики, той ма чакаш на метрото на спирката. Взема, валяхме пиша, закарам една квартира на Америки. Квартала Америки. Имаше 2 семейства вътре. Двама мъже и 2 жени, двете жени бяха бремени. Обаче, първо мен не ги познавам. После заговорихме, Минчо, едното момче се оказа, че той лежал в Старозагорска затвора като мене, аз по много същото време сме лежали в Стара Загора затвора. 97-99 го належах. И така заговорихме това и дойде време да ражда жена му. И Герджика я взе, закарала болницата, роди и изкара се всичко точно. Месец след това го закараха долу на перията, на пристанището, дойде там, не знам, там дойде на момче с една кола. Го взе, къде го закараха това дете, не знам. Другата жена, Жана се казва, мъже и Христо от Казанлък. И двете семейства бяха от Казанлък тя. Дойде време да ражда и тя. Обаче през време на Герджика му се обадиха от България. Един Домената, Димитър Домената. От това от Камено. Те са родили някакви, не ги знам какви са. И му казва, Герджик ще прати още една бременна. И Герджика добре плаща я. И плаща една Елена, пак Казанлък, мъже и Румен. И докато дойде Елена, 2-3 дни там стоя това, и на Христо жена му ражда. И Герджика ми каза така. Аз се карах с Христо, към се скарани и не мога да заграм в болница Елена. Защото ходиха с предните, къде бях там в нея болница. И той ми каза, сми тая жена и я закарах в Александра. Болница Александра. И към добре. Закарах я в Александра, приеха хората, роди момиченце, много хубаво момиченце роди. Дойде време да излежава. Обаче от Александра без афеми не пуска да излезе нито на бремена. Не може да скажеш бремена без афеми, без да имаш афеми. Да, личен номер. Да. И той ми вика на мен, дай иска да си дам моето афеми. Към аз моето афеми няма да си го дам към там, кой ще я ставя към. Дай искам твоето е. Там към не те познава никой. И той ти пък приска да вземаш, пък афемито си ни даваш към аз моето афеми няма да го дам там, бичо.
И го прекарах там, той издава неговото ми е изкарва от болницата. След това ходим да запознавам с една Зина. Зина, значи, колко знам, тя работила... А какво стана с момиченцето на Жана? Там стои в партията. Живо и здравичко, родена и от болницата, стоите още при нас. И води една Зина. Зина, тя е българка. Имаме телефонните номера, знам къде живее, всичко. Има 3 дъщери. Тя работила в Атина в съда. Обаче я фащат пак за такива продажба за бебета и я уволняват от съда, я гонят. И тя има много приятели адвокати, такива нотариуси. И я водим да запознава с нея. Тя видя момиченцето, видя, че е хубаво. И като добре, като Христо, ще го вземем като детека, няма да се ще оправим, дай ми документи. Взе бебеляри на бебето и какви документи от болницата ги взе на бебето. След 4 дена отидох от общината, взех акта за раждане на бебето. Той беше излягал вече, като беше излязъл бебето. След 4 дена отидох на общината, взех акта за раждане. И го вземем с него. И той всички документи ги даде на тази жена. И един беше след към 3 часа. Не звъни жена, пламене къде стоя, към тук на Америки пия кафе, що? Алика лайка до квартирата. И тя малко какво става, жена, сега като ти бебека ще го вземеш и ще караш зад мене. И към бебека ще го караме. Ще го закараш зад мене, там ще спреш един човек, ще дойде и ще го вземе. И аз как да го носи ти бебе, тя го сложи в един сак. Сак, нормален сак. Как ще го носи бебе, те в сака, към да не е към стока, към да не е багаж, към аз по-лъско държа и към мене, за да го нося спокойно, да ме гледат хората, как ще нося в сака. Не вика ли трябва да се вижда, вика. И закопча сака и му оставя само леко творче, да мога да диша. Качи го аз склада, така с нея в... Видях, не знам къде улица къща, ама дойде един човек възрастен. Дойде го взе от мене, интересното и замина. И аз се прибрах. След 4-5 дена, планинка ще дойдеш да станеш преводач в съда там при нотариус, да се подпишеш, нали, че свидетел там. И аз искам добре ще дойда, ще дам към второ, като ти ще дойдеш. Искам добре ще дойда. Какво ще ти даде? Ще я вършим пъти, да. За да че да стана преводач. Отидох в съда в Атина. Там направи тази сделка. За първо обаче никъде не говори, за първо никъде не се говори. Жана са подписана там, че дадете за основяване. Издаваме за Жана навън, аз се подписах за свидетел, издаваме навънка. И сме отиде допреда да мога да вземем парите. Откъде ги вземем тия пари? Защото няма никаква идея. Дойде след половин час някъде в Боря на Америка в квартирата и донесе 12 700 евро. Извика Герджика пак. Обаче каза на Герджика да няма скандали, държа и каза да видя като даваш на жената парите. Живо поздраво, че жената вземе парите. Той мисли, че Герджика ги лъжи с парите и не плаща парите на жените бременните. Кой мисли, че Герджика лъжи? Жена мисли, че Герджика лъжи майките бременните. А не ще има скандали, страх е да не се стане скандал. И Герджика плати на Христо на жена 3500 евро. Той оправи сметките и жената се тръгна. Поживо поздраво, всеки си пана пътя. Това е колата на жена. Хюндай. Тук е хората вече живее жена. Това блок живеят само съди, адвокати и такива. Дойде Елена да време да ражда. Към Герджика, какво ще я правим тя? Кара в Елена, болница Елена в Атина. Закарах я в Елена, приеха хора, всичко точно. Той трябва да се изкарва. Те тук бяха седят 20 дена в ковиоз. Тя роди по-рано преждевременно роди бебето. Обаче той, аз взял го пак. Защото аз не знаех, че толкова пари ще има този престой на болницата. Той знае, че много скъпо се плати този престой на болницата. И 4 дена преди да спеше бебето, той избяга за България и му остави сам. 4 дни преди? Преди да спеше бебето от болницата, той избяга. И майката остави, майката е вънка. Ама той избяга самия, защото той трябва да вади бебе от болницата. Герджика? Да. Междувременно, докато правим тия работи, аз разбирам за кой гласа той бебе. За кой иска да го даде той бебе. Кой е купувача? Да, кой е купувача. А купувача е румен и той от Камено. И той е много силен. Не много пари, ма е богат, е властен, е фатен, е много властен. И ми каза така, плане, с Герджика, да нямам проблеми. Детето ще го изкараш. Герджика избяга, като ще го детето. И аз, тук няма някъде куда да правя, отивам в болницата. Къде ли не ме разпитаха? Кой ли ме питаха? И накрая отива да вземам изпитириото долу от касата. Да ми ги трябва да платя една бележка да изкарам жената от болницата. Отивам човека и викам, коя сметка към? Тук 10 600 евро. Сметка за това, че детето взял 20 дена в ковиоз. И аз някой да правя, дал с мито и изкарах жената. Взех бебето. Урмено да направо ме чакаш човека. Ма как ти дават бебето, като не си родител? Тя майката е с мене. Майката е с мене, да. Взехме бебето и излязахме вънка от болницата, и човека чакаше там. Това е Румен. Взе си бебето и замина. Това е. В крайна сметка тези пари останаха твое задължение. Да, мое задължение. От тая родилка. И общо това е. Продават се децата, хората изобщо не ги интересува нищо.
Да, в момента едната е родила става 3-4 дена. 3-4 дена в Елена. При тази получена информация за родила българка в момента, която е в болница Елена в Атина, отидохме и там. Коя е тя? След рекламите по Нова. Παράθυρο μου στέλνουν 1, 2 και 3 και 4 φιλιό. Вие гледате Ничия земя. За първи път в телевизионен ефир договорка за трафик и търговия с бебета. Разговарят хора с дългогодишен опит, както става ясно, и с готовност да доведат нещата до край, за да изкарат добри пари. Цената може да достигне до 12 000, за колкото в момента се продава мезонет в Гърция. За майката разбираме, че се заделят 1000, 2 до 3000. Някои жени обаче се прибират в България и без бебе, и без пари. Най-често забременяващите в момента и с най-много екскурзии до Атина са майки от Камено, Сливен, Айтос, Стралджа, Бургас и Казанлък. Жената на единия каналджия, Елена от Казанлък, до момента е продала 8 собствени бебета. Междувременно е поела ролята и на посредник в схемите. Набира майки и ги транспортира до Атина. Само до дни те ще се върнат у нас и никой никога няма да разбере, че са продали децата си. Няма да ги пита къде са бебетата. Твърденията, че са абортирали спонтанно или никога не са били бременни, след това предаване вече не работят. Гео, нека се докарам тук, знам всичко е карта. Чакай малко само да скажа, ако се случи и тук може да докарате. Не е проблем, ще видим сега, ще измислим. Дано да стане тук, да ги заседим тук, да трае още 3-4 дена. Не си с мен, не е само да докарам. Аз съм и тук. Тук да дадем добре, се разгадам, с болността да се оправя. Жена ми, ако не е при мене, ще... Добре, тя няма да роди днеска. Може и днеска, утре, други ден. Мъж приеми точно 20 дена, да стои долу бързан, аз вече не знам кога. Тя на 5 направи пълни 9. Както почна да се взе, всеки момент трябва да роди. До 10 дена трябва да роди. Ти ли си 10 дена трябва да роди? До 10 дена. Ти ги взимаш от квартирата и ги караш до болницата. Да, тя като да ражда, те ми се обадят. Аз може да съм там. Но плана нека да е, че проблем. Аз стоям какво става. Карайте момичека, почва да ражда, вика не знае език, не знае нищо. Аз се вземам и я карам в болницата. В болницата как се оправят документите? Болницата приема шпесния център, те я приемат. Някъде от тези, те не я приемат. След момента дали има осигуровки, амка и такива работи. Тя нямат нищо няма. Викам, ох и това, викам, да не е типото. А ето и как се случват нещата в болницата, където Пламен ще ни покаже къде докарва бременните жени, къде ги настаняват след раждането и откъде ги взима заедно с бебето при изписването. Тук разказът от първо лице не просто показа умения в занаята, но предполагаше далеч по-безопасно заснемане, а това от своя страна направи възможно и документирането на родилката от България. Ако искаме да бъдат кой месец е бременна, колко ми време остава, проработно време и карате и тук. Да ги направят да видят кой месец е, колко време остава и работа. Като дойде време да ражда вече, спешно се караме, че един това така ръца. Така караме. И това е. Така караме. Приемате вътре. Сансора качи на втория етаж, на 4-тия. Дечката роди и си я приемат. Това е за болница. Приемате в болница, като роди вече. После тогава най-накрая вече да сметката заплащаме. Докторите ми даде една бележка. Трябва да е там, тя ще да платя. Раждането и колкото поискава 2000, 3000 евро, 4000 евро, колко време лежава тук. Каквито медикаменти се е слагали там, всичко пише оказано. И като платиш там, давате една бележка. И с тази бележка се качвам горе, но давам на докторката и тя е просто документ за изписване. И я изписва, да се тръгне. И после от тук... А бебето с нея ли се извежда? Да. Тръгва си с нея? Да, и после от тук след 7 дена отива в общината долу, в общината, в местото на центъра на Омония, да вземем акта за раждане. И това е. В Гърция няма право, преди да е станало бебето на 3 месеца, да се дава за осиновяване. В този случай как се оправят документите? Затова плаща на нотариуса, това плаща на адвокат на нотариуса, точно за това нещо. Това е незаконно, защото тук нито едно дете не се осиновява законно. Тя българската бърза да вземе парите да се прибере в България.
отиват по нотариуса стари дати. Не знам как ги правят там нотариусите, адвокатите. И те са този договор, сигурно го правят с стара дата, след 3 месеца примерно да лъжи. Подправят се датите. Сигурно, да. Няма как иначе. Тя майката ражда, значи на 10-ти ден, след като ражда, тя го дава. Видите, семейството го взема. Казваха, че в схемите има замесени и лекари, и адвокати. Лекарите знаят ли, че децата Лекари няма замесени, но адвокати има. Адвокати има, защото основното поръчки за бебите са адвокати. Адвокатите поръчват и се доставят бебета. Да. Като сток. Да. Поръчки за бебета идват адвокати, лекари няма замесени в тази работа. Сигурно. Има жени, които са тук за втори, трети, четвърти път. Тая една господа за 8 път. 8 дете дава тук. 8 дете. Да. Предпоследното го дава в Кипър. Това 8-то го продава сега тук. Лятото. Ти имаш възможност да говориш с тях. Те колебаят ли се преди да си дадат децата или не? Не, господа, не. Сега не съм видял тук някой да се колебае. Идват и знаят за какво са дошли. Да. И тя става цел идва тук. Да го прави. То малко като фабрика за производство на деца. То направо си фабрика, аз към место тук ставаме, ще го закарам в 2 апартамента и в това има по 4-5 бремени жени. Чакат 4-5 В момента има. Да, в момента има, да. Има 2 родени. Има 2 родени бебета. Какво изчакват? Да се уредят документите. Чакат, да им вземат селенията. Да ги вземат семействата. Те са една българка тук, една българка. Заедно ще се бъга. Откъде са тук? Казанлък съм. Ама... Имаше мъжете си тук? Ама не се видела още ли? Като ти? Ама... Кой си тук? Кой се тук? Не знам. Защото те са много мисля, ако докарали българка пак. При Гърджика ли сте? При Гърджика ли сте? Всички жени от ромски происход ли са или не? Всичко. Всички го познавам. Сега българка, 6 месеца съм тук, 6 месеца, колко деца съм са подадени, всички са били роми. Роми и турци. Турци, от местата. Някои се крият от мъжете им, че идват да раждат. Така говорят само, господа. Как се от мъжа да се идва да ражда? Мъже не знае, че време на 9 месеца не е виждал. Не знам. Това са лъжи. Оправдава мъжа си, демек мъже ми не знае, пазвай го него. Някъде не знае мъже, всички знаят. А те от мъжете си ли забременяват или не е задължително? Не защо, господа. Те не знаят от кой са бремени. Те разказват ли какви са мотивите им? Мизерия, глад? Мизерия, основно мизерия. Има 5-6 деца, кой да ги прави. И нарочно идват тук. Да, се Ама някои и забременяват само за да могат да продадат. Аз той казвам, значи повече от тези жени, които са тук в момента, те са го като бизнес вече това нещо. Имал ли си майка, която се е връщала, за да си търси бебето? Не. Не, господа, никой не се върна. Не съм Която видял. е решила, че съжалява и да се е върнала. Никой до сега не е видял. Никой. Нямам думи да ви обясня за тези хора, какви са. Тези хора за мен не са хора. Защо? Какво мислиш? Това са кучета. В България се твърдеше, че каналите са спрени и няма вече търговия. Няма такова нещо, госпожо. Никога не е спирал нищо. Никога не е спирал. Значи аз съм специално в Атина. На месеца се продават по 5-6 деца спокойно. Само тези хора, които аз ги знам. А колко има още, които не ги знам? Само в твоята си Да. има 5-6 бебета месечно. Да, месечно се продават. Български бебета. Български бебета. В България няма деца. В Гърция идват всички български деца. Тя почти цялата Атина е България. Български деца. А тези хора, които търсят, какви са? Хора, които нямат деца или Да, заможни хора, да. заможни хора? Да. Ти какво мислиш? По-добре ли е, че едно бебе попада в гръцко семейство? Да. Да, я замислям в мен дали не правя аз грях. Защо да правиш грех? Защото тази ценка на България никакви условия, какви условия ще го предоставя за живот на това дете? Защото в България детето не би могло да живее така. Не. Махлите, какъв живот ще му представя там от тя гета? Да, но има и законен начин за осиновяване, а не такава продажба. Господин закони даже са много бавни, процедурата е много мудна, трумава. Така, Така плащаш и взимаш дете. Какви са цените? Бяха по 5 до 10 хиляди евро сега. значи ако е черно детето, от циганка, чернолко такова, 7, 8, 9 хиляди евро, максимум 9 хиляди евро. 9 хиляди евро. Ако е беличко, бяло, примерно ако от българин, може да стигне до 15, до 16, до 18. Хиляди евро. Да, 1000 евро. Има ли значение момиче или момче? Ами повечето с момиченца, господин, не знам защо така. Повечето се радват на момиченца. Като роди момиче, имаме по-търсено сме на момиченца, колкото на момченца. Момиченцата се продават по-скъпо. Да, по-бързо и по-скъпо.
от момчета. А пък долу ми дигат на змията, ми дига телефон, дава ми 8500. Да? Случай има сега. Случай има. Добре. Тя ми дава 8500. Номината вика 8000 евро. Добре, ти ако си няма да съмниш, че той нещо прави. Много ясно как няма. Пазарлъците за цените на децата се правят между тези, които набират и докарват жените в Гърция, и организаторите, които държат контакта, и с купувачите. Конкретните договорки на записа се водят от известния в средите Геро Геров, Герджика, чието истинско име е Йордан Митков. С него на срещата е Реджеп от Айтос, а Димитър Домината е основният, така да се каже, доставчик от Камено. Как се разпределят парите? За който намери бебе, колко получава? Тук, които организират престоя, колко? Как се делят тия пари? Значи от по-геса, аз ще ви обясня. Идва родил, жената се ражда. Жената взема 3500, повече никой не дава. Евро. Повече 3500 евро никой не дава. Ма те и толкова май не им дават. Да, аз не съм дошъл, винаги се плащам. Има върнали се едни в Бургас и в Сливен, които казват за 1000 лева ми хвърлиха. Има и такива, да. А има и такива, дето изобщо не са им дали нищо. Има и такива, но са рядко. Повечето човек, който работи постоянната работа, той никога не се жертва такива глупости да прави. Защото той иска да има клиентела. Той не работи един път само. Един път да бъде, айде. Пак, всеки работи. 3500 евро. Да си запази доброто име, Да. като продавач. Да. Добре. И това е. Жената взема 3500, другите си ги взема, този, който си ги дава. Този, който ги отглежда. Да. А то е малко като развъдник в един апартамент и се чака да родат. Да, така е, той е така, не е малко като господа, просто се развъдник. И още семейството, което го снимава бебета, не иска да види, да се опознае с майката, с бащата, нали? Да види каква е малка, така бял или черен. Това още не ги интересува. Гледат бебето. Ти познаваш ли гръцко семейство, което си осиновило дете? И какво Да. казват? Какво казват? Към Господа добре, защо проблема в мъже е ли във вас, че си го осиновява това дете? Знаете, като беше отговорително отговорил да не се разваля фигурата. Затова го осиновявам. За да не си разваля фигурата, да. не иска да забремене и Да. си купува дете. Да. Това е семейство, на което ти си доставил бебе. Да, аз съм много богати. Момчето и момичето са младо семейство, 25 годишни децата. Младо семейство. Тези хора гледат ли си сега детето? Не, сигурно, аз съм гижал повече. Значи, нас сутринта би се обади момичето, пуста на Герко, те са работа, ако не вика, да тръгнем да иде да го не викам, слушай. Съм ще го докара, викам, лапите малко за отрица, да кара го в болничка, викам. Ще го си може да си видим, може 2 дена, може 3 дена, може Всяко дете има да всяко дете има. Но, викам, докато взема аз документите, докато не са в ръката ми готови, аз не мога да кажа тръгваме. Тия хора, които купуват, колко време чакат или веднага им се изпълнява поръчката? Значи, господа, сега си има тия хора, които са хватна, примерно да знаят кой търси момиченци, кой търси момченци. И примерно сега аз един знае, че с кой търси момиченци. И неговата родилка роди момиченци, той знае на къде го даде. Ако знае, че търси момиче, пък има момиче, няма да го даде там, отива на другото място. Сега аз имам момиченци, ама нямам пазар за момиченци. Пък ти имаш място пазар за момиченци. И се обаждаме, тебе се разбираме двамата помежду си. И го даваме на твоето място. Пък той така се роди, го даваме на моя човек. Ако не, ти давам процент от парите, които имам. Се разбираме на парите. 10 души държат целия пазар на бебета в Гърция. 10 души са много. По-малко. По-малко. 3-4. Да. Но за тях знаят и службите в България, и службите в Гърция. За нашите българи знаят със сигурност. А за тия тук, надали знаят за 2-3 само. Другите не ги знае никой. Ако не при тях ще отива при другия, при Син ще отива, при Руш ще отива. Не, бе, човек, Ти ми трябва, всеки дам партия и всеки ще може да ми. дам, бе, Това е човек, пара, не това е е работа. проблем, бе, не е проблем. Става, целта ми е друго. Целта ми е друго сега. В момента тя трябва да е тук, иска да кажеш. Аз долу си дай място и отиш ще докарам. Аз си долу. Да си търся място. Какво трябва? Караме това, какво ми трябва. Казваш, че те ги търсят, ама някои майки, които идват тук за 2, 3, 4 път, си знаят. Другите момичета как ги намират в България? Обикалят и им предлагат, като ги видят, че са бремени, така ли? Значи, господите си, те са цигани, господа. Той отива в махлата и той знае кой човек в тази махла знае работите. Като горе съм му казал, тук има една циганка, бе, чая да говорим с нея дали ще го даде детето. Или еди с коя иска да го даде детето. Те цигани, те са общност. Примерно тия имена Герджика, Домината, тия хора, те в България си ги знаят с кой занимават.
И всяка една родилка, да, има родилки, които са бремени в момента и им звънят да дойдат при тях да дадат децата. Те си ги знаят тези хора, господа. Никой на своя не може така да даде детето. Никой. Говорили сме с някои от майките, които казват, че били принудени от трафиканти Няма как да се. Не може да стои тук 2 месеца затворена в апартамента и да я кара на съда. И като ти за съда, пак на съда ли ще я кара? Да се подписва там. Няма такова нещо. Всичко става по съгласие на майката. Майката каже, не, никой не може да вземе детето. Те тук излизат ли или само в апартамента си стоят? Пускай ходят на пазари, разкарват за където си там ходят, никой не ги спра. Никой не ги държи на сила. Няма им каза, се ограничава да ни гледат много, че са бремени, докато родят. Нали, комши, хора, мена, гледат. Много да ни излизат. Те идват тук в 6-я месец. По-късно има някои идват в 8-я, в 9-я, 6-я месец, никой не ги знае, защото нямат пари да ги гледат. Те гледат колкото му по-малко да ги гледат. Идва в 9-я, примерно 8 месеца и половина, 8 месец, да ги гледат по-малко. Не, да родят по-бързо да родят, да ни ги гледат. Ама всеки тия тъпи циганите обаче, разбери, ма те докарам 2 месеца, става тук си идват при мен и храня ги, поя ги като някой пръснета. На 4-ти направих 2 месеца. И на 4-ти роди. Как ти се тема роди? Тя е била 7 месеца. 7 месец, а пак кой излага? Те не знаят, не това. Циганите не си знаят месеци ми. Тя не знае годините месеци, ще знае. То, ако не дай си Боже нещо и стане неуспешно раждане или абортира, те ще изхвърлят на улицата тази жена. Да. Кога да правят? Малко като стока. Трябва да роди здраво бебе, иначе на улицата. Никой не роди, А тя може тук и да умре. Оставяте, никой няма да я потърси повече. Те нито знае къде се намира, не знае кой е град, не знае кога улица живее, нищо не знае. Оставяте, там не заминават хората, защото няма да я потърси. Хвърлят я на улицата. Никой да я правят. Вие не чуете как говорим по телефона. Стоката. Така ли говорите по телефона? Къде се ни казва болността? Там на сервиза съм. На сервиза, не болността, на сервиза. И така говоря, да ни кодирано, да ни разбират. Ко стана картоф? Картоф. Ко стана? Та бременната картоф. На бременните им викат картоф. Когато е родила жената, какво? Че има картоф вече. Че има картоф. Има картоф, да. Това ме кажа, ще питам, нещо честно кажа, няма. За кое ги дава? Честно кажа, това е румен. Да, змията не е... Продукция, не е предена. Не, аз са промени се има. Рубин, знаеш кой ми направи? Той другия пък е дето го Да. Дига ми домената телефон и той ми управя работи. Има ли проститутки? Пълно. Пълно е. Такова сега на много нещо. И само българки, така Аристотел долна е, тук е един път на пътя стоят. Тук пък е предимство на пътя проститутка да си бремена. Полицията не те закача. Бремена ли да проститираш, не те закачат на улица. Не си ли бремената, прибират нея. Тук оставят да работят само жени, които са бремени полицаите. Само тях не ги закачат. Защо така не ги знам тия гърци? Коя е тая работа? И те после с децата какво правят? Пак същата схема. Да подали, да. А тия каналджиите и трафикантите участват ли и в забременяването на жените? Някой да го спади сега тая Елена, колко знам, сега е бремен от Герджика от Йордан. Значи тук е запознат с него. Той оставя тук те. Тя им прави 10 006 на сметка, той бяга. И сега в България се намират, стават любовници. Тя оставя мъжа си децата си и сега в момента е с него тук. Аз не мога да обясня нещо как става. Пак за да продават детето? Да, пак да продават. Отново бременна? Да, отново бременна, да. Тоест организатора на този трафик действа и като... Като бик. С надума. Просто да го кажа. Осеменител? Да. Това точно си е фабрика? Да. А той човек има ли деца? Има. За които да се грижи деца? Има двама сина в Германия и в България. Едното дете в България. Жена има, жена болна. Той тук с болници направо. Този човек няма следва според. Геро, при тебе ще има ли нас да докарам или няма? Имаш ли тока, нямаш ли пален, не си ли пален? Пълен съм да вижте сега. Пълен съм, не мога да оправя той. Ако не мога да правиш? На теб защо трафикантите ти имат толкова доверие? Отпада си гледах честно с тях, ама те не гледаха честно с мен. Те цигани ще видя, че обиждам така, ама са цигани за мен. Ти защо реши да разкажеш? Защото се ядоса, че не си получил парите ли? Господа, аз мразя да бъда прекарван от малумни хора. Човек, който не може за кома... Дят ме знам прекарва и съвестта ми не му позволява. Не за мен тази работа с тия бебета. Аз не го добрявам това нещо. Ама самият ти си го правил и си правил... Доставил си бебето и в църквата, и в... Доставям го. САК. Доставя го, да. Доставя го за пари. Колко пари? Говориш за 100 евро. Колко пари взимаш от тая работа? Мене ме прави само да я закарам до болницата.
това не го. Аз така, това ми е оговорката. Вземи я тази жена, да кара болницата да роди, изкарай ме от болницата, докарай ме тук и давам ти 500-600 евро. И това е. Това е моята оговорка. Там така мен не ме интересува нищо. Аз знам какво правя, ама какво направя. Казваш, нямам съвест да го правя, обаче така или иначе си попаднал и си влязал в схемите. Заради пари влязох по неволно влязох в схемата. Нямах пари тогава, исках да се печеля някой лев, трябваха ми пари. И към да се печеля, да вкарам пари, влязох в тези схеми. Ти от затвора за наркотрафик попадаш веднага, се избухваш в другото, в трафик на деца. Така е, да. Как ти се получава така? Не знам, отговори си сигурно. Какво, глад, мизерия? Ама не, този път нищо не съм направил неволно. Аз дядам. Ето, падам в трафик на деца, не ми понася това нещо и търся начин как да го, ето, чрез вас, как да го предотвратя. Как да излезеш от схемите? Не да изляза, съм излязал от схемата, мен никой не излезе, да съм от схемата. Ето, аз съм излязал колко месеца, вече не занимавам, ме интересува. Страх ли те да приказваш Не. сега, да разкажеш? Не. Изобщо. Би ли станал защитен свидетел в съда, Да, ако се наложи да го разкажеш в Ако съда? знам, че изпред тия хора, бих станал. Готов си да свидетелстваш Да. срещу тях? Да. Готов съм, да. И аз съм 2 деца, госпожо. Имаш 2 деца. В така добре организираните схеми има замесен и поп, който намира купувачи и с Божията помощ ги дарява с дете. Другите брокери са българи с добри контакти с гръцките адвокати, които знаят кое семейство търси. Още за пазара на бебета, след рекламите... Το παράθυρο μου στέλνω 1, 2 και 3 και 4 φίλια. Вие гледате Ничия земя, където пазарът се определя от търсенето и от липсата на майчински инстинкти. Фабриките за бебета са няколко. Търсим и друга от тях, в района на гръцкия град Лариса. Там се работи от години и дори в момента има 2 жени, които се очаква да родят и да продадат децата си. Едната е непълнолетна, другата ще роди близнаци. По-скъпо ще ги продадат, ако бъдат разделени в различни семейства. Още една документирана договорка, но не от властите. Там за пазара отговаря Христо, от известното от години с бизнесмените си Камено. Знаете, ние себе не съм регистриран, не съм много. Да. Тук е при един мой скъп приятел. Да. Познаваме се от много години с него. Добре. Разбираш ли? Момчето ми има доверие на мене, направо ме пуска аз да я оправя. Обаче аз му казах така, аз викам, нямам пари, нямам нищо. Момчето и те няма пари. В момента работи на една кашла чубаня. Добре. Чубаня, това има се 6. Чубаня на едно място. Айде ми малко насънка, да не отдъхна това. Вижте, Пламене, дойде до тук, казахте условията какви са, момчето ми я дава на мене. Добре. Имаш място при тебе, заминаваме при тебе, идваш, взимаш... Ти пъй се скачим. Сега, Общо той е момичето. с тебе, Той и жената ме интересува. сега, с тебе ние искаме да играем партия за остатъка на парите. Да. Сега момчето, този дето ми я дава на мене, Да. той търси 6500. Много лако. Пламене, виж кой ще кажа, като брат ти го казвам. Дай като приятел да ми помогнеш на човек. И Христо от Лариса те търси, за да продадеш дете. Да, това дете, когато го продава, да не знаят тук, че е негово, а да мисля, че е мое. Да мога да му продам, защото ако знае, че е него, никой няма да му го купи. Защо? Защото ги е страх от него, защото е бил задържан, може да го съдят, да ги фанат тях чрез него. Затова ги е страх хората и от него не искат да купят дете. Момичето е туркиня, бяла, красива. Може ли да я снимам да ви я дава ли? Не мога да отивам до там, бе, Пламене. Ами ще им с колата. Що не му отидеш? Аз няма да те лъжа, ето искам да му е. Добре, дай да видя и няма да я правя снимка. Дай да се убеди, че дава и да знам колко го дава. Сега какво дете има? За какво дете те кара да продаваш? Ми каза, че е имал някоя жена бременна, тук всеки момент трябва да роди. И днес, случайно в телефонен разговор, ми каза, че имал готови 2 близначета. Очаква ти да вземеш детето и да намериш купувачи. Да го представят тук на тия купувачи. Че е моето, никой да не знае, че е него, че той е замесен в тази работа. Защото ако знае, че е замесен, всички се дръпнат, никой няма да го купи. Фактически ти сега можеш да го вземеш от Лариса и да го продадеш. Мога, да. Мога, ако искам.
За колко? Ами знам, ще чухте Геро в 7500 ще ги взема за един час, за половин час, ако направя това нещо. От тези 7500 ще дам 3500 на майката и дори 4000 евро си разделя аз и Христо. 2000 евро ще ги взема за половин час, ако искам. Чиста работа. Чиста е дохода. И ко? Казвай сега. Ко става? Значи, човека ми казва така, даваме на тебе ти да я оправяш. Да. От тук нататък сега, аз не знам с тебе на къде тръгваме и какво правим. Сега. Аз знам така. Защото аз да ти кажа истината, момичето не я познавам. Документи, кои документи има при нас? Всичко има. Семейно положение, всички документи са готови. Само има една подробност. А това трябва да знам. Момичето с майка си е тук. Да. 18 години не е навършила. Няма 18 години? Няма, да. А близнаците за колко струват? Зависи как се дават. Ако се дават по заедно, няма да е висока цена. Там ако дадат по-отделно, ще е по-висока цена. Ако ви разделят. Заедно, ако ги вземат на куп, ще вземат, да речем, 20 000 евро. Ако видят по-отделно, могат да вземат 24-25. Ако са бели, да говорим за бели лица. Защото той другото ми казва, че са българи хората. И жената е българка и мъжът е българин. Бели хора са. Ако децата са бели... Не са роми? Така ми казаха, че е българкан, че не е ромка. Аз го питах излишно, защото ромските деца са по-евтини, черните деца. Белите по-скъпи. Как говорим? Бял хляб, черния хляб, по-евтин, по-скъп. Да, малко говорим като на пазара. Много хора ще се попитат сега, когато ни слушат, защо е решил този човек да разкрие сега тази престъпна схема? И аз имам две деца, госпожа. Много правя... Не се правя на герой, а много правя да се отмъстя. Да се върна, истината. Да се върна. Другата страна го правя, дано поне едно престъпление тази полиция чрез вас разкрие. Но сега колкото репортажи, малко никой не се мърда пръста да разкрива нищо. Поне дано сега някой се сети да разкрие нещо. Което много ме съмнява. И ето съвестта им проговаря малко. Мисля, че 40 години умолях да гледам нещастие, глупости по този свят, празни работи. Мизерия само. Казваш едно дете да спасим, ще нещо, така ли? Разбира се. Тя сега в момента днеска я видяхме. Макар че не заслужава да бъде спасена. Но детето няма вина. И една майка да спрем, пак ще бъде нещо. Ето, видяхте здрава права жена, но ти някъде да работи за 20 евро, 10 евро, 5 евро днеска да изкарам за хляб, да тя не е лесно. Да направи бебето, да го продаде, се прибеде с 2000 лева в България. 3000 лева са пари в България. Ще поживее 1-2 месеца, 5 месеца и пак ще направи другото бебе. Пак ще дойде тук и така. Мързеливи хора. Паразити. Циганите са паразити. Не можеш да кажеш, че всички. Не всички, ама повечето. Смяташ ли, че може да по някакъв начин да застрашат сигурността ти след тези разкрития, които правиш? Да. Сигурен съм. Това е логично. Тук се губят много пари, много хора се замесват. И все влиятелни хора. Το παράθυρο μου στέλνω 1, 2 και 3 και 4 φίλια. Сигналът за разкритите канали за трафик на бебета е подаден в ДАНС, ГДБОП и гръцката полиция. В техните ръце е както съдбата на Пламен, който реши да разкрие каналите за трафик, така и тази на жените, които в момента са в гръцки квартири и се чака да родят поредната, извинете, стока. Посочихме на службите имената, адресите и всички данни, с които разполагаме за замесени, раждали, бременни и жени, които предстои да пътуват, за да продадат децата си. Немотията и на ромите, и на службите е добро извинение. Разкрихме хората, главните организатори, жените, само с няколко телефонни обаждания. Разполагаме с записи на още десетки разговори, които уличават иначе почтени български граждани с скъпи автомобили и къщи. Кой не иска или не може да ги спре? Неписаното правило, че всеки родител може да реши какво да прави с детето си, или писаното правило, че бебето подлежи на закрила, но ако някъде някой е удостоверил съществуването му. Може би не ги спира обстоятелството, че бебето не заслужава собствените си родители, защото, както сме казвали и преди, в света няма животно, което изоставя собственото си новородено още в мига след раждането.
Простете сравнението с животни. Дори не е уместно. Те могат да обичат. И никога никой от тях не е превърнало даряването на живот в сделка. Тук само ще намекна, че въпреки негодните за трансплантации органи на бебета, в Гърция се търсят и деца за донорство. Дават 6000 евро. Извинете за стоковите разписки, пазарлъците, лицата на бизнеса и това, че нарекохме майките майки. Извиняваме се на истинските майки. И на всички онези, които твърдят, че трафикът на бебета към Гърция е спрян. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλη να με έχει κάνει όσο το Πειραιά.